Здравейте, аз съм Edhunter и днес ще ви покажа как се слага thumbnail на ваш видеоклип. Сега ще отида в YouTube. Както виждате, аз съм на iMac, но за вас и на Windows ще проработите. Така. Сега отидете си на канала и отидете на видео менеджер. Айде бе! Отидете на видео менеджер. Така. След това отивате на клипа, който искате да му сложите thumbnail. Ето тук до редактиране има една долна стрелка. Кликвате на нея. Информация и настройки. И ето тук пише персонализирано мини изображение. Отдолу максималният размер на файла е 2 мегабайта. Може би ще направя клип и как се оправя това, но вероятно ще работи само за. Не, и за двете ще работи, но е по друг начин. Сега си изберете файла, който искате. С че моя е Minecraft Hexit. Да, ето го. Извинявам се за това много. Ето. И тук вече ще ви покажа, че сте сложили thumbnail, промяна на изображението. Тук можете да си изберете кое искате да ви е като мини изображение. И за това е всичко, не беше дълго. Благодаря, че гледахте. Това беше само нещо като туториал. И до следващия път.